живеят и спомни. Живея си, май. Да не живееш някой любов. А? Да. Аз съм много любима, защото е била. Сега ще ви кажа в кое момиче съм любил. В кое? Ама я запей тази песен. Как беше при моя? Искам... Я тук си робиш телефона и пей тази песен от всичко, я час. Я изпи целият припев, не само припев. Да, целият Мога, припев. защото не знам цялата. Колкото знаеш. Ти знаеш само припев за мен. Да се смоля така. Аз не мога да се сетя, я ме припомни. Добре, ти го беше. Няма как да стане, защото... Аре, давай. Изпея само припев. Не знам. Не знам. Нямам само. Само припева дай. Да я намеря. Не, прибявайте. Айде, моля ти се, беше. Дай припева само. Последно. Губете бавно, бавно по-малко. И после? И после трябва да науча после. Хубаво се разказва. Аз не пия алкохол въобще. Аз само карам натурални сокови бъдени и шоколад. И танци, манци. Трябва танци, така, яко на Там макс. се въртиш ли ги така, нали? А? Яката. Как ги върта обаче? Танци ги въртам, ама да. Танците, бе, танците. Газерията въртиш ли да карача? Ти от тук ли си? Да. Не смятай да пиеш. И ако такова. Не пиеш, смятай да взе да пиеш. Ако взема да пия, трябва да скача на покривна дискотека. Да, има много. Аре, покажи я. Не трябва да взима там, обаче тя е голямото добро.